Има оригиналния спойлер на боса. Ето виж, бие в Гудрича радиал. Този спойлер не е оригинален долу. А какво означава? Не е оригинален, е за боса. А, той мога да... А означава без сериал? Да. Средата толкова рукомер, оригинален ли? Не. Aston Martin, Diori е стал топшен. Много по-късе от този дятел. Много по-късе.